Суверенността на Бога и Творението Артер Пинк Достоен си, Господи, наш и Боже наш, да приемеш слава, почет и сила, защото Ти си създал всичко и поради Твоята воля всичко е съществувало и е било създадено. Откровение, глава 4, стих 11. Видяхме, че суверенността характеризира цялата същност на Бога. Нека сега да разгледаме как той слага отпечатък върху всички свои начини на действие и отношения. В огромния обсек на вечността, простираща се отвъд бития глава 1 стих 1, Вселената не беше родена, а творението съществуваше само в мисълта на Великия Творец. В своето суверенно величие Бог беше сам. Говорим за онзи отдалечен период, преди небето и земята да бъдат създадени – но дори и по това време, ако би могло да се нарече време, Бог беше суверенен. Според своята добра воля той можеше да сътвори или да не сътвори. Той можеше да създаде всичко по този или по друг начин. Можеше да създаде един свят или един милион светове и кой би могъл да се противопостави на волята му. Той можеше да даде живот на милиони различни творения и да ги постави в абсолютно равенство. Дарявайки ги със същите качества и поставяйки ги в същата среда. Или да сътвори милиони творения, всяко различаващо се от другите, без да притежават нещо общо помежду си, освен своята сътвореност. И кой би могъл да успори Неговото право? Ако имаше желание, Бог можеше да направи един свят толкова голям, че измеренията му да бъдат отвъд границите на изчисленията. И ако така му беше угодно, той можеше да създаде организъм толкова малък, че дори най-мощният микроскоп не би могъл да разкрие на човешките очи неговото съществуване. Негово суверенно право беше да направи, от една страна, извисеният серафим да стои сред огън около престола му, и от друга страна, мъничкото насекомо, което умира в мига, в който се роди. Ако всемогъщият Бог избрава в неговата вселена да съществува една всестранна иерархия от най-издигнатият серафим до пълзящото влечуго, от бунтуващите се светове до блуждаещите атоми, от микро до макрокосмоса, вместо пълно еднообразие, кой би могъл да постави под съмнение неговата суверенна воля? Забележете действието на Божията суверенност далеч преди човек да е видял светлина. С кого се посъветва Бог за създаването и разположението на Своите творения? Вижте птиците, летящи във въздуха, зверовете, бродещи по земята, рибите, плуващи в морето, и се запитайте, кой е бил този, който ги е направил да се различават? Не е ли техният Творец, който суверенно е определил обиталищата и приспособяването им? Обърнете погледа си към небесата и се взрете в тайните на Божия суверенитет, които се изправят пред задълбоченият наблюдател. Един е блясъкът на слънцето, друг е блясъкът на луната и друг блясъкът на звездите. Пък и блясъкът на една звезда се различава от блясъка на другата. Четем в Първо Коринтини, глава 15, стих 41. Но защо трябва да е така? Защо е необходимо блясъкът на Слънцето да е по-силен от този на обикалящите планети? Защо трябва да има звезди от първа величина, а други от десета? Защо са тези изумителни различия? И защо да има метеори, падащи звезди, скитащи звезди, според Юда 13 глава, с една дума, загиващи звезди? Единственият възможен отговор е: Поради Твоята воля всичко съществува и е било създадено. Както четем в Откровение, глава 4, стих 11. Елате сега на нашата планета. Защо две трети от нейната повърхност трябва да е покрита с вода и защо толкова много от останалата една трета да е непригодна за обработване и обитаване от хората? Защо трябва да съществуват обширни пространства от блата, пустини и ледени полета? Защо една държава трябва топографски да е толкова по-ниско разположена от друга? Защо една трябва да е плодородна, а друга почти опустошена? Защо една да е богата на минерали, а друга да няма никакви? Защо климатът на една да е приятен и здравословен, а друга обратно? Защо една да изобилства с реки и езера, а друга да е почти лишена от тях? Защо една трябва да бъде притеснявана от земетресения, а друга да е почти свободна от тях? Защо? Защото така е угодно на Създателя и Крепителя на всички неща. Погледнете към животинското царство и забележете удивителното разнообразие. Какво сравнение е възможно между лъва и агнето, мечката и козлето, слона и мишката? Някои, като коня и кучето, са надарени с голям интелект, докато други, като овцата и свинята, са почти лишени от него. Защо? Някои са предназначени да бъдат товарни животни, докато други се радват на свободен живот. Но защо трябва мулето и магарето да бъдат оковани в робски труд, докато на лъва и тигъра е позволено да бродят из джунглата за свое удоволствие? Някои са пригодени за храна, други не. Някои са красиви, други грозни. Някои са надарени с голяма сила, други изглеждат напълно безпомощни. Някои са бързоноги. Други едва пълзят. Сравнете заека и костенурката. Някои са от полза за човека, други изглеждат съвсем безполезни. Някои живеят години, други най-много няколко месеца. Някои са кротки, други свирепи. Но защо са всички тези разнообразия и различия? Това, което е истина за животните, въжи в еднаква степен за птиците и рибите. Но вземете сега растителния свят. Защо розите трябва да имат тръни, а лилиите да растат без тях? Защо едно цвете да отделя благоуханен аромат, а друго да няма никакъв? Защо едно дърво да дава полезни плодове, а друго такива, които са отровни? Защо едно растение да е способно да издържа на студ, а друго да изсъхва от него? Защо едно ябълково дърво да е отрупано с плодове, а друго на същата възраст и в същата овощна градина да бъде почти без плод? Защо едно растение трябва да цъфти десетки пъти на година, а друго да дава цвят един път на век? Наистина всичко, що му е угодно, това прави Господ на небето и на земята, в моретата и във всичките бездни. Четем в Псалм 135 стих 6. Да разгледаме ангелските създания. Тук със сигурност ще открием еднообразие, но не. При тях, както и навсякъде, е проявена същата суверенна воля на Създателя. Някои са с по-висок ранг от други. Някои са по-могъщи, други пък по-близо до Бога от останалите. Писанието разкрива едно отчетливо и ясно степенуване в ангелските служби. От Архангел, главен Серафим и Херовим, Идваме до началства и власти, според Евреи глава 3 стих 10 и от началства и власти до управители, според Евреи глава 6 стих 12 10. и след това до самите ангели и даже между тях четем за избраните ангели, в Първо Тимотей глава 5 стих 21. Отново питаме, защо е това неравенство, това различие в ранки служба и всичко, което можем да кажеме «нашият Бог е на небето»? прави всичко, що му е угодно. Според Псалм 115 стих 3. Ако виждаме проявяването на Божията суверенност в цялото творение, тогава защо трябва да се счита за нещо странно нейното действие в човешкият род? Защо трябва да се смята за странно това, че на някой Бог дава пет таланта, а на друг само един? Защо да се очудваме, ако някой е роден със здрав организъм, а друг със същите родители е слаб и болнав? Защо да се възприема за необичайно, че Авел е убит в разцвета на своя живот, докато на Кай не позволено да живее дълги години? Защо да се смята за странно, че някои трябва да се родят черни, а други бели, някои да се родят глупави, а други с високи интелектуални способности, някои да се родят летаргични, а други пълни с енергия. Някои да се родят с темперамент, който е себичен, сприхав, егоистичен, а други по природа да са жертвоготовни, покорни и добри. Защо трябва да се възприеме като нещо странно това, че някои имат дарвата да бъдат водачи и да управляват, а други са пригодни само да следват и служат? Наследствеността и средата не могат да обяснят цялото това различие и разнообразие. Не, Бог е, който прави един да се различава от друг. Защо той? Да, Отче, защото така ти се видя угодно. Четен в Матей глава 11, стих 26. Това трябва да бъде нашият отговор. Научи тогава тази основна истина, че Създателят е абсолютен суверен, действащ по своята воля, изпълняващ това, което му е угодно и нямаш предвид нищо друго, освен славата си. Господ е направил всяко нещо за себе си. Четем в Притчи, глава 16, стих 4. И имал ли е той съвършено право на това? Щом като Бог е Бог, кой дръзва да се противопостави на Неговото изключително право? Да се роптае срещу Него е отявлен бунт. Да се поставят под съмнение пътищата му означава да се оспори Неговата мъдрост. Да го критикуваме е грях от най-сериозна величина – Забравили ли сме кой е той? Ето, всичките народи са като нищо пред него. Считат се пред него за по-малко от нищо. Да, за празнота. На кого ще уподобите Бога? Четем в Исаия, глава 40, стихове 17 и 18.